Здравейте, аз съм Шарок Хекс и добре дошли в това видео, където ще започнем една нова игра, която се казва Wheelchair Simulator, а именно симулатор на инвалидна количка. Първоначално аз си казах what the fuck, що за игра е това, кой би направил подобно нещо, но в последствие, когато прочетох за какво става дума в играта, ми стана напълно ясно и съм много съгласен с тези хора. Играта е създадена не с цел подигравка, а да се покаже действителността такава каквато е. А именно да се покажат всички трудности, през които един инвалид може да премине и че условията са наистина лоши. Като става дума за асансьори, шахти, стълби, било той тротуари, защото и аз и вие предполагам сте виждали на улицата да има инвалид, който да се справя трудно поради лошите условия. Та поради тази причина реших да сваля играта и да видим наистина през какви трудности тези хора се налага да минават всеки ден. Преди да започна с играта, искам да ви покажа, че има магазин, където мога да си подобрявам количката. Има различни гуми, има столчета и други неща, които ще разгледаме обаче на по-късен етап, когато имам някакви пари. А сега е време да започваме. Започваме и с първо ниво. Чувате, че има някакъв глас, който говори и казва неща за играта. Олеле. Така. През всяко улицата. Тук имаме чекпоинт. Ето виждате през какви трудности се налага хората да минават всеки ден. Тук, например, няма светофар и малко трудно някой да ни пусне. Така, нека вземем тази монетка. Така. Олеле. Абе, как ще премина от тук, бе? Чакайте, има пръчка. Вижте, дори пръчките ми пречат. Оле, това е наистина ужасно. Тук пресичането ще бъде много трудно. Ох, пресякох. Супер, направих го. Започваме второ ниво, където трябва да се движа обаче по улицата. Така. Оле, вижте какво правя тия. Олеле. Това ще бъде наистина трудно сега. Ох, тия много завиват, бе. Така. Да взема този чекпоинт. И там има някаква количка, обаче не знам дали ще успея да я взема от пръчките. Чакайте. Ох, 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 ох. Така, взех я. Там изпуснах един чекпоинт. Ох, чакайте, ще ме сгазят. Ох! Не! Не! Готово, готово. Взех чекпоинта спокойно, ще го направя от първия път. О, не! Количката ми се обърна! О, о, ще успея! Ще успея! Хайде! Йес! Минахме второ ниво! Погледнете колко трудно беше то! Олеле! В трето ниво се налага да мина по път, който е пълен с препятствия. Е, това малко трудно да го видите на улицата, но наистина има случаи, в които падат разни неща от автобуси и такива глупости. В момента обаче ми запушиха пътя. Чакайте да си взема поне това. И сега трябва да намеря път. Чакайте, мога да щупя тези глупости и да мина просто отстрани. Хайде, човек, моля ти се, не се обръщай. Не, давай смело. Ох, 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 ох. Така. Оле, мале. Нека вземем това. Сега ще потруша тези тук неща. И, олеле, докато стигна до края. Не, обърнах се. Виждате до какво води високият бордюр. Това не е никак лесно препятствие за хората с такива колички. Така, получих ачивмент. Чакайте сега, как да премина през това? Ще си ударя главата. По-скоро ще щупя от тук да обърна. Леле, колко трудно се управлява той нещо. Мале, мале, мале. Нещо. Не, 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 падай, не падай, не падай. Спокойно. Тъй, тук имаме някакъв голям клон. Трябва да щупя тази туалетна, обаче няма чупене, бе.
Абе, тези не мога да ги чупя, мога да чупя само дървените, така ли? Май да. Добре. Преминавам от сам. След което, ето тук ще мина. Чакайте, трябва да пазя главата. О, това падна. Тъй. За сега успешно преминавам. Ето тук сега. Това обаче не мога да го щупя, трябва това голямото. Ай, това се чупи, бе. Добре, преди не знам защо не успях да го щупя. Така. И финиша, така горе ръцете. И браво, успяхме да преминем трето ниво. Тъй, нека видим през какво ще минем сега. Така. Олеле, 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 камък. Оу, това ще бъде доста трудно. Трябва хем да се засилвам, хем обаче да давам назад. По-скоро ще давам повече назад. Тъй, там имаме чекпоинт, нека го вземем. Тия хора изобщо не ни обръщат внимание. И този път прегазих един. Олеле! През какво странно нещо трябва да се спусна, бе! Така, там имаме чекпоинт. Мисля, че не е нужно да минавам точно от него, за да го взема. Точно така. О, обаче паднах. Да видим сега какво. О, не! Не, вие отново! Чакайте, мога да мина отстрани. Така ще го направя. Мисля, че този път ще бъде малко по-лесно. Ето така ще мога да мина и отстрани в градинката. Не падай, не падай, не падай. Супер, тук една монетка ще изпусна обаче. Така. Ето сега тук имаме пръчки по земята, имаме различни камъни. Оу! А, какво правят тия, бе? Ще мина ето от тук отстрани, обаче проблемът е, че има и пешеходци. Така. Май ще успея. Стой! Ето така! От тук, браво! Успяхме и преминахме четвърто ниво. Започваме и следващото ниво, където сме на някакъв строеж. Олеле, и тия хора, дето изкачат с тия шахти. Боже, плашат ме. А, тъпа пръчка. Така, успявам. Бързо, бързо! Какво щупих? Не. По-скоро падна. Добре. Не мога да премина през тази пръчка. Добре. Успяхме. О, не! Добре. Някакво минах през бордюра. Не знам как не се пребих. Сега обаче, не знам как да се върна. О, не! Добре, ще карам тук отстрани, пък се надявам да успя да мина през финиша. Май да. А той бордюра свършва, така че успяхме да преминем и през това ниво. Започваме и последното ниво за този епизод, като то се очертава да бъде най-трудно. Както виждате, в момента сме отново на строежа, обаче трябва да преминем през някакви капани почти. Така, сега на къде съм? Тук имаме чекпоинт, чакайте да си го взема. Ох, добре! Отново човек, който се върти и не се оглежда много. Така. О-оу. Тук имаме багер. What? Пънах се от тъпата пръчка, но добре, че си направих чекпоинт. Така. Сега да внимавам от тази пръчка. И отново трябва да побързам, защото това нещо ще се върне за мен. Така, добре. Оооо! What? Какво беше това, бе? Този път няма да се хвана. Също аз трябва да го активирам, да се върна назад. Супер, така измъкнах се. Чекпоинт? Супер. Ето го. Опа! Така минавам насам. Взем това, хайде, хайде. Точно така. Сега да го изчакам да се обърне. Още веднъж газ, газ, газ. Оп, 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 оп. Ох, така. Преди паднах тук наистина тъпо, но ето че го направих. Така. Това нещо се движи така. Добре, минах. На финиша съм.
О, не, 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 чакайте, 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 искам да успея, искам да успея. Тия камъни дали ще ме обърнат. Не! Еми, хора, финиш лайн! Тук ще приключвам с този епизод. Мисля, че урокът беше повече от ясен. Трябва да помагаме на хората, които имат затруднения, понеже виждате, че техният живот не е никак лесен, макар и тук да бъде малко прекалено. Те наистина изпитват големи трудности с придвижването. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и вече гледахте. Бай бай!